Здравейте, официално сме вече в забрана до 500 метра на морска височина. Забранено е да се лови, но както знаете, във всеки район си има разрешени язовири, на които може да се лови през забраната. И днес реших да дойда на един такъв. Само че идвам на язовира и какво да видя? Табела риболов забранен. А пък в наредбата на Министерството, която излиза всяка година, пише, че този язовир е разрешен. Сега аз на кой да вярвам? На табелата, дето някой си е сложил и така просто дошъл и е набил на един кол, или на наредбата на Министерството? Май ще повярвам на наредбата на Министерството, пък ако някой дойде да ми каже нещо, тогава вече ще разберем каква е работата.